И така, здравейте хора! Днес ще правим едно в едно с Валка в Геймплей България. Снимаме, тук редовно снимам и сега ще играем в нашата, така да се каже, някаква дупка, нещо подобно. Видно. Да, айде. Слагай си каската. Ето една стрен спит. Аре, пи. Аре, почваме. Той има резервни сетове. Вау. Чакай, лагаме. Добре. Той на мене. И лаги. Това беше бързо, защото бутушите му се чупиха. Ще го оставя, защото бутушите му ти се чупиха, май. Това си има зелен сет. И така, хора. Добре, седна. Биме, ето, нали казах Валка, че не е седал, но днес седна и ще... Да, имате хубаво. Ще снимам с него. Клипове, я гледай. Радата се Ще снимам клипове с него. Така, как играем едно в едно, как играем срещу другите. Аз сега да се направи информация на канала. Ще ти сложа описанието в канала, сигурно. Той не е много по Майнкрафт, ама... Пуклаш Роял. Ще ме убиеш. Клипа ще видиш на колко сърца му стави. Рада ще ти гледам това. Фидов, какво си трябва 2 часа да оправя? Без гащи си. Сега карай какво биеш. Чакай малко, чакай. Те нещо тук ми пишат по скайп. Готово, давай. Така, сега убиваме Вало, яш лек! Вало, яш лек ти казвам. Той ще убие. Ти без каска сила е! Пукай ми, давай! Не ме убиеш. Като стана без чест плейт, ще се тъпатвам некъде. Убивам, не. И така, хора. Убих го. И така. Това беше от нас, хора. Абонирайте се, харесайте клипа и до скоро с нови клипове с него, с други хора и така нататък. Бай!